А вие знаете ли, че ако сте забравили паролата на своят акаунт Apple ID или iCloud, има вариант да я промените. Не бързайте да захвърляте своя телефон или да се страхувате да влезнете от друг iPhone. Сега ще ви покажа как може да стане това. Влизаме в настройки. Сега влизаме в Apple ID. И тук натискаме парола и безопасност. Сега натискаме измени паролата. И ето сега достатъчно е да знаете своята парола при отключване на телефона си. Тук може да промените и паролата си в своят iCloud. Следвайте ме, лайквайте и споделете знаехте ли за този вариант.